Здравейте, пичове и пички, приятели на Скакоменти, аз съм Рос. Аз продължавам с превъртането на Dirt 2. Отиваме в Лондон, където ще играем Domination. Севич, не знам дали го дам. Айде ще го дам на Севич. А, ето го моето Subaru, аз преди или не съм го видял. Влизаме в състезанието с него. Ще говоря през видеото, знаете. Domination е такова състезание, което... Все пак трябва да се съсредоточи, но... Особено Севич, мисля, че... Не знам, мисля, че няма да мога да го мина. Но да видим. Най-важното, в началото трябва да направя каквото мога, да се изнеса колкото може по-напред. Ето сега трябва малко сблъсканица, ако трябва, но... Оу! Поне са две състезания. Трети съм, добре. Кеймблок, Танер Фауст, няма да бъде лесно, в крайна сметка. Но пък взех първия сектор, а вторият, извинявам се. Сега моят съотборник от миналото състезание го... Опусках него. Оу! Оу, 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 оу. Тук стана малка катастрофа с Танер Фауст. И съм с... О, четвърти съм. Това няма да ми донесе победата. Виждате, чак съм седми в последния сектор. Малко не очаквах тази... Очаквах тази катастрофа там стане Фауст. Виждате, Ким Бок води с цели 9 точки пред мен и Ким... Ким Уан Дол. И това, което ми харесва в Dirt 2 е, че гледайте, само постоянно някакви катастрофи стават. Сега 2 седми места имам, както виждате. Трябва да ги подобря задължително. И определено тук отново не карах добре. Седми... Сега това са секторите, които ги владея. Уш. Но е важно сега да не взимат за другите този трети сектор. Поне да мога да задържа. Давай! Доста съм бавен в последния сектор, в първия и последния бях доста бавен, мисля, че второ място. Да. Но това не е толкова от голямо значение, защото сега трябва да се боря за първото задължително. Ако не беше тази катастрофа, аз съм сигурен, че ще е да бъда първи. Естествено. Сега Кейм Блок трябва да съм пред него, това е задължителното, дори да съм втори, например. Той да е трети, примерно, говоря. Ама то това е било единично състезание. Here's one for you. Beat the target to complete the throwdown.
Не знаех, че е единично състезание това. Още не съм се загледал. Добре, пак ще го пробваме. Тогава. Съжалявам, че така стана. Катастрофата стана фалс, просто не трябваше да става. Едно от 15 съм известен. Това е доста в началото още. Така, отново ще пробваме три обиколки. Аз ако знаех, че е така. Ще дам повече зор. Стартирам 6-ти, това е хубаво. Пак чукнаха. Айде, стига е. Пето място. Сега ще се опитам да... Не да задържам и... Този път вече да взема първото място и да го държа, защото все пак 10 точки си, иначе тогава бях четвъртия в миналото. Оле-ле, така не я вземам първото. Не, аз трябваше да намаля доста повече. Жати Кенблок е абсолютният първи. Така, за малко водих, доминирах първия сектор, някой го подобри рекорда, обаче какво правиш? Кенблок ли беше? Не знам. Не, Танер Фауст май беше пак. Ето го Кенблок пред мен, но аз съм първи при точката поне. Много по-добре, не знам как да взимам така за бъдете. Той ги взима... Аз губя време докато дрифтя. Така, и в този сектор е именно истината, дали ще успея да го мина. На завоя надолу, на конструкциите. Ох, малко агресивно влязох, но... Просто иска да го взема мястото. Така, това е сигурна победа. Надявам се да ви харесва състезанието, второто. Първото не беше, кое знае колко добро. Да, да, да. Аз заради тебе само тук се пускам. Както чувате музиката, наистина много хубави парчета има. Всъщност, ако се чуете откъде може да видите дали са едно и две състезания, освен лоудинг скрина, ето тук, ето едно е състезанието, пък тук пише две състезания. Аз че можеш да ги мина и двете, но... Както и да е. Продължаваме следващия път с това, рали кроса, едно състезание и отиваме в Хърватия, където виждате, ще имаме едно двойно състезание. И едно единично. Може би ще мина това. До следващия път!